Това е втората част на Спорт Обектива за тази вечер. Бяхме заедно непосредствено след двубоя между Славия и Левски, завършил при резултат 1-0 в полза на белите. Чухте пряко отзивите след този двубой. След малко ще си припомним някои от тях, но не чухме след двубоя мнението, може би, на най-важния човек от щаба на Славия, на господин Венци Стефанов. Не чухме неговото мнение след мача, тъй като той не присъства на двубоя на стадион Славия, но сега разбирам, че вече на нашата телефонна линия, за да чуем и неговото мнение за този двубой. Господин Стефанов, добър вечер, чуваме ли се? Добър вечер, чувам се. Да. Здравейте, честита победа най-напред. Не чухме вашето мнение след края на мача. Сега ви търсим, за да разберем какво е то за двубоя с Левски. Като победиш Левски, винаги си доволен. Бихме ги по случай 100 годишната от първия матч, били сме ги при 100 години, ще ги биеме и сега, когато си решим. Няма как да подминем темата веднага след края на този двубой. Тодор Батков и Георги Иванов обвиниха съдията Георги Кабаков, че е повлиял на крайния изход. Какво е вашето мнение? Повлия ли рефера Георги Кабаков на крайния резултат? Е по-смешна. По-смешни претенции от тези не съм ги чувал. Ама, какво да ви кажа? Сега прилича за това космонавта с кривата ракета, техната работа. Ама, аз, може би, ако е помогнал началника, дето казваше господин Борисов. 33-ти номер вкара в 33-та минута и 33-та секунда на враг Великден. Христовата възраст, знаеш, че 33 години, като го разпънали. Така че явно, че тия дето са по лицеприятни на Господ, им се усмихна щастието. И още нещо от изказването на Тодор Батков, цитирам дословно: сега наближаваше дербито и колегата Венци си пусна хайвера. По този начин ли трябва да си говорят футболните президенти в България? Казал Батков за Венци. Сега наближаваше дербито и колегата Венци си пусна хайвера. Явно са много притеснени, Славия да не изпадне, и затова едва ли не сте взели мерки. Това визираше Тодор Батков след края на матча. Първо, как ще коментирате тези думи, и второ, на такова ниво ли трябва да си говорят футболните президенти? За първите 7 години на един човек не мога да давам така мнение. От към хайверите, явно, че той е по-голям специалист по тия въпроси. Аз се въздържам, не мога да се изразя по този начин, защото все пак не ми го позволява възпитанието. А пък Тодор, той е известен с Славия. Славия създава Левски, за да има с кой да си играе, защото тогава е била сама и не е имала с кой да играе преди 100 години. И сега след 100 години пак се поиграва от време на време. Свикнали сме да говорим, когато става въпрос за Славия и Левски, за столично дерби. Днес дерби имаше ли според вас? Днеска? Да. Где ли сега? Това са два отбора в втората шестица. Сега наблюдавам по телевизията два отбора от първата шестица. Берое и Литекс. Мача в София е в пъти по... беше по-зрелищен и по-интересен, отколкото този, който наблюдавам в момента. Мача в София, националният селекционер не си беше направил труда да гледаш от Слави Левски. Те са такива отбори безинтересни. Докато пък много са интересни Беро и Литекс. Какво да направиш? В нашата държава всичко е с главата надолу. Може би е на тема на по-дълъг разговор, но защо се стигна до там Славия и Левски да играят във втората шестица? Които отбори, които не са в... по-ниско в класирането. И да...
Може би има някакъв проблем с връзката, защото не чуваме господин Венци Стефанов. Ще се опитаме отново да го наберем. Разпадна се връзката с президента на Славия Венци Стефанов, който по повод обвиненията на Тодор Батков и Георги Иванов за това, че Георги Кабаков е повлиял на мача, каза, че е по-смешно обвинение и по-смешно оправдание не е чувал. Може би след малко ще възстановим връзката с Венци Стефанов, защото имаме още въпроси към него, за да чуем неговото мнение. Той днес не беше на мача, но това, което каза, че мача между Славия и Левски много по-интересен от този между Литекс и Берое. В тази връзка трябва да ви кажем, че резултатът в Ловеч, това е матч от първата шестица между Литекс и Берое, е 0-0, 58-ма минута на двубоя между Литекс и Берое, 0-0 в Ловеч на градския стадион. След малко ще видим и резултатите от първата и от втората шестица. Само да кажем, че на двубоя между Литекс и Берое, още в седмата минута, Макенджиев е получил директен червен картон. Така че неговият отбор остава с човек по-малко на терена. Господин Стефанов, имаше проблем с връзката. Надявам се да се чуваме. Да. Сега говорихме за това, защо Славия и Левски играят във втората шестица. И, случва се. Нормално е. След като не са се представили добре в първата половина на шампионата, нормално е да играят във втората шестица. Черно море също. Отборите на Берое, Ботев, Пловдив явно са по-добри в момента и играят в първата шестица. Но това не значи, че едно столично дерби между Славия и Левски е по-малко интересно, отколкото Литекс и Берое. Даже може би не е по-интересно, както и вие казвате. Един въпрос извън матча днес. Преди няколко дни членът на изпълкома на БФС и собственик на Лудогорец Кирил Домощиев заяви, че матчът между Ботев и Литекс е бил приятелски. Как бихте коментирали тези негови думи? Питам ви като член на изпълкома. Това е несериозно. Това е несериозно. Некой път виждаш и хора като Тодор Батков вземат и изкрещат някоя начувана глупост. Случва се и с всеки деценика. Но няма приятелски мачове. В този шампионат приятелски мачове не може да има. Виждате, че и матча Славия и Марек, футболистите на Марек играеха изцъплени, като че ни бяха работили на оксижен 3 дена. Всичките. И всеки играе толкова колкото може, колкото му позволява противника. Доста бурна от към футболни събития беше миналата седмица. Една словесна война се зароди между Лудогорец и Литекс. Връща ви отново на темата за разговора между футболните президенти. Изненада ли ви декларацията, която разпространиха от Литекс? И по принцип не е изненада. Не би трябвало по този начин да комуникирате, но ето виждаш, по същия начин се отнася и Тодор Батков се обръща. Той явно с рибни култури е наясно кога рибата си хвърля в ривера. Какво да ти кажа? Не искам да бъда голословен, не искам да влизам в тези полемики, не искам да слизам до това ниво. Нормално е като загуби човек да нормално да се държи човешки. Те явно не са свикнали да губят нито Левски, нито някой друг. Ето сега, какво да ви кажа? Не трябваше, ръководството на Литекс не трябваше по този начин да се изказва. И това е моето мнение. Както не трябваше и днеската от Батков да наговори тия простоти. Приеми достойно загубата и това е. Добре, благодаря ви, че в навечерието на Възкресение Христово се съгласихте да се включите в Спорт Обектива и да коментираме всички тези теми. Още веднъж благодаря на президента на Славия Венци Стефанов. Трябва на този празник, който е днеска Великден, да се отнасяме така един към друг. Просто трябва да бъдем повече човеци.
Благодаря. Хубав финал на нашия разговор. Трябва да бъдем повече човеци. Това каза Венци Стефанов в специалното интервю за канал 3, което чухте и той се съгласи да се включи в нашия ефир.